към вашите избиратели. Ние продължаваме нататък. В края на месеца предстои ново местене на стрелките на часовниците. Тогава ще се върнем към зимното часово време. Има различни мнения дали това е нужно, ефективно или напротив безсмислено и безполезно. Василена Чонова въвежда в темата. Стрелките се гонят. Тази стара естрадна истина е особено актуална сега през октомври. На 28 този месец ще въртнем стрелките с час назад. Всъщност истинското часово време е зимното. Лятното е измислено от някой си Уилям Уилет. Преди 100 години този изобретател от Лондон забелязал, че през лятото навън вече е светло, а англичаните още похъркват в леглата. Предложил да се смени времето и ето, че вече повече от век Европа и Америка 2 пъти годишно въртят стрелките ту напред, ту назад. На майтап или не, на 1 април 79-та и у нас е въведено новото време – барабар Петко с Европа. Една от първите страни, които отмениха врътките на часовника, е братска Русия. Миналата година главният астроном Медведев забрани зимното време и братушките зимуваха по лятното. Сега обаче доста московчани си искат зимните часовници и може би заповедта ще бъде отменена. Какво ще се случи в България? Дали ще бъде мрачно зимно или светло лятно? Въпросите започват в нокаут. И така, Ания Лашка и доцент Евгений Семков за и против смяната на времето започва нокаут с Васил Иванов, тема, която засяга всички ни. През този месец ни предстои поредна смяна на часовото време. Ето в тази сграда, в Министерски съвет, ще бъде издадено постановление, с което отново ще сменим времето с 1 час. Това се прави от 79-та година насам. Защо се прави? Има ли все още икономически ползи? При мен са представители на Стопанската камера и на БАН, астроном и представител на Стопанската камера. Вие, с вашето мнение, като хора, които така се интересуват от икономика, смятате ли, че е рентабилно, има полза от тази смяна на времето? Искам първо да уточня, че тук не съм като официален представител на Стопанската камера, говоря така като гражданин и потърпевш по-скоро от тази промяна. Действително правени са немалко проучвания за ефектите и икономическите, и чисто физическите, биологическите ефекти върху хората. И все повече везните накланят върху това, че ползите от спестяване на енергия вследствие на тази мярка са твърде малко и незначителни. Те се изчерпват в едни 6 часа енергия за целия сезон. За държавата? За държавата, да. Едни 6 часа спестяваме в рамките на тези 6 месеца, да. А в същото време масово статистиките отчитат увеличаване на доста рисково поведение на хората вследствие на нарушаване на техния биологичен ритъм. Това се отнася за повишение на броя на катастрофите, ако щете на самоубийствата, на трудови злополуки. Къде имате данни, че се увеличават самоубийствата? Има правени такива проучвания не само в България, но основно в Русия и Щатите, където са наблюдавани в спешните центровете за спешна медицинска помощ, са наблюдавани броя на увеличаването на сигналите за такива проблеми, здравословни или криминални или някакви. Аз доколкото знам, Русия отмени смяната на времето. Точно така, те го отмениха през 2010 година с президентски указ и с това всъщност така броя на страните, които не въвеждат смяна на времето, стават с една повече. 153 страни в света, в това число Китай, Япония, голяма част от Австралия, вече и Русия, не въвеждат смяна на времето. Значи половината свят? Повече от половината. Добре, защо в целия Европейски съюз се сменя времето? В Европейския съюз... И не е ли логично ние като част от Европейския съюз да сме в синхрон с тези страни от Евросъюза, тъй като най-малкото банки, фирми, които работят помежду си, трябва да са в едно време? Нека да отбележим, че в самия Европейски съюз тече подобна дискусия. Мненията не са еднозначни, като че ли все повече наделяват тези, че трябва да се преосмисли тази практика. На вас лично пречи ли ви? На мен лично чисто физически доста ми пречи, не случайно. Чувствам се неработоспособна, чувствам се недоспала, ако щете и реорганизирана. Просто не се чувствам физически добре. А тук може да прозвучи странно и смешно, но ще цитирам не кой да е руския президент Медведев, който, обяснявайки защо отменя смяната на времето, каза: ако на хората мога да обясня, че това трябва да се случи, не мога да го обясня на кравите, че трябва 1 час по-рано да ги издоят.
Има доста сериозни щети Или пък за на земеделието. мечки, той, нали, Медведев. Има доста сериозни щети за земеделието и в селското стопанство това се усеща под формата на увеличаване на заболеваността на животни поради смяна на биологични Кравата видове. си изоди час по-късно просто. Намаление на добиви отчитат, има и такива... Добре, но кравата се дои по същото време. Ами не, един час. Само, че човек е станал по-рано да издои или по-късно. Не, има технологични... Не съм специалист по селско стопанство, но това наистина се отбелязва като аргумент в посока на отмяната. Вие сте от БАН, астроном. Кажете Да. сега, чух какви аргументи Да. има против смяна на времето. Първо искам да кажа, че няма научни аргументи за смяна на времето. Тази идея за смяна на времето, тя не принадлежи на нас, астрономите. Смяната се прави по чисто икономически причини и надявам се икономистите са способни да аргументират тази смяна с намалението потребление на електроенергия. Ако наистина такова намаление на такива икономии има, намалено потребление на електроенергия, то тогава е оправдано да... А на вас кой ви каза, че е само 6 часа тази Има икономия? изчисления на български енергетици, няколко на брой. Сега в момента не мога да цитирам от точни години, но са замервани отделни дни, Да. сезони и така нататък. Потреблението е отчетено. Да, така е, но все пак лятното време е вързано пред 79-та година, от тогава вече икономиката е съвсем друга и много трудно могат да се сравняват сегашните данни от икономите с тези от преди 25-6 години. На вас пречи ли ви смяната на времето? На нас не ни пречи, тъй като ние астрономите работиме по универсално време. За да може астрономите, които наблюдават даден обект, да го сравняват с наблюденията на техни колеги от други континенти и други държави, ние записваме наблюденията си в универсално време, в гринвичко време, така че всички наблюдения астрономически са съвместими, независимо къде и кога са направени. Но от друга страна смятам, че пък малко се преувеличават тези ефекти от смяна с един час само на ритъма на режим на хората, тъй като ето, например, ние астрономите, когато отидем да наблюдаваме в астрономическата обсерватория, трябва да си променим режима от дневен на нощен. Това е едно отместване с 7-8 часа. И то наистина е много тежко. За човек, който не е свикнал с подобна работа, наистина това му се отразява сравнително тежко. Но един час промяна на дневния режим едва ли... От тук до Калотина. Води, да. Все едно да отидем до близка Сърбия. 50 км от София. Да, и пътувайки от Пирот до Ниш и до Белград, да кажем, че ще има по-голяма опасност да катастрофираме, защото сме си превили часовника с един час. Чухте ли сега вие? Да, чух, но това в крайна сметка е така личен, как да кажа, персонално усещане и нагласа на всеки отделен човек. Факта, че наистина са отчетени завишени стойности на особено хора, които имат сърдечно-съдови проблеми, проблеми с съня. А на вас ви пречи лично, вие казахте? Да, аз лично не се чувствам добре, когато има смяна От на колко време. сте на работа вие сутрин? Аз съм от 7:30. От 7:30. Да. Ами по някоя вечер, така, поне един път седмицата, сигурно ви се случва да си легнете час по-късно. Естествено, разбира се, и Това пак не ви не се пречи? чувствам. Разбира се, че ми пречи, но тук не говорим за личния избор на човек, кога да си легне и кога да стане. Тук говорим за един наложен избор, който е с твърде неясни аргументи наложен от днешна гледна Добре, може ли точка. целият Европейски съюз да се сменя времето? Ние трябва ли Аз като според вас да не е България логично. да правим всичко, което прави Европейския съюз? Еми там се предполага, че има хора, които мислят и са много има държави, хора, цивилизовани. Там има хора, които вече... Учени. Има хора, които вече говорят по тази тема. Ама колко и са тези хора? Те може са по-малко от тези, които има казват. официални питания Обратното. в Европейския парламент от евродепутати. Ето в парламент европейски има питани за по всякакви въпроси. Окей, въпросът е, че такава дискусия и в Европейския съюз има. Може би е време и в България да има такава дискусия и даже аз си мисля, че сега правим в момента. дискусия, впрочем, благодаря, че вие откривате. Правилната дискусия всъщност не е за това дали да фиксираме стрелките или напротив. Според мен правилната дискусия е да ги фиксираме върху кое, върху стандартното или върху лятното часове време. Сегашното време всъщност не е нормалното време, нали? Не, сегашното отместено с един час прямо часовата зона. в Нормалното която ще бъде живеем. сега от 28 От октомври. края на октомври до края на март следващата година. На вас кое ви харесва повече като астроном? На мен най-ми харесва ясното време, когато небето позволява на астрономически наблюдения. Пък независимо колко е часа през това време, ако ние можем да използваме телескопа за наблюдение, ние го използваме през цялата нощ и не се притесняваме от това, че
ще трябва да си легнем в сутринта, когато слънцето изгрее. Така са много професии, полицаи, лекари и прочее. Да. Добре, вие, доколкото знам, така съм запознат, във Фейсбук имате някаква Да, инициатива. имам група, която не би Колко е казала- голяма тази група? Не е от най-мащабните и мощни, не беше това целта, когато я създадох. По-скоро исках да привлека интерес на мои близки върху темата, защото лично аз смятам, че наистина това трябва да бъде, т.е. спиране на местенето на стрелките трябва да бъде започнато да се говори по него, да се обмисля, да се направят нужните изчисления съвсем на научна основа поставени. Нека ние лаиците да си създадем мнение на база на някакви обективни изследвания и в двете посоки. И в посока какво пестим, и в посока какво Добре, губим. сега- Тоест да сложим на везните колко пестим и колко губим. А при сегашната смяна всъщност ще спим час повече или по-малко? Повечко ще спим сега един Значи час. сега ще което бъдете добра доволна. новина. Да, сега ще съм много доволна. Значи сега ще намалят пък инфарктите, сигурно. Абсолютно, да. Не, и не забравяйте, че между другото смяната, преминаването към лятно часово време винаги е доста по-тежка и критична за хората от тази привръщане към стандартното. Не за друго, защото лятното часово време се въвежда в края на зимния сезон, когато организмът на човек така или иначе е изтощен, натоварен. Един час за толкова много дни в годината, толкова ли пък влияе? Ами аз по същия начин ще попитам един час при толкова много дни в годината, защо трябва да си го Добре. образуваме. Но поне сега при тази смяна, която предстои, съвсем скоро, ще има по-малко инфаркти, по-малко плаквания. Така се очаква. Така Очаква че се имаме хората сега да се добра водят. новина имаме. Добрата новина е, че ще спим един час повече. И другата добра новина е, че вие стартирате тази дискусия. Много се надявам да се стартира на съвсем официално ниво, защото има нужда от такъв обществен дебат. Добре, благодаря ви. Благодаря ви на вас. Благодаря и аз. Това беше нокаут. По-малко случаи на инфаркти и сърдечно-съдови заболявания ни очакват на 28 към 29 тази година заради смяната на времето.